са ви до момента впечатленията, какви са възприемата на хората от срещи, които сте проведали сега? Какви са проблемите, най-често, които представят пред вас? Благодаря ви за въпроса, защото може би този въпрос е въпросът на въпросите. Кои са проблемите на хората? Нашата предизборна кампания стартира от Видин и до тук основният проблем, който споделят с нас хората, е високата инфлация, високите цени и обедняването. Това е основната тема, която е навсякъде. И ние за това като основна задача си поставяме да спрем обедняването. От друга страна обаче виждаме, че докато на терена на политиката се водят междупартийни боричкания, темите на хората са доста по-далече или по-скоро обратното. Темите на политиците нямат връзка с дневния ред на хората и затова ние сме се поставили като основна задача в следващото Народно събрание ние да направим така, че дневният ред на хората да бъде дневен ред и на политиците. Как обаче смятате да постигнете това? Как смятате да се борите с обедняването? Не с популизъм, не с разделителни линии, не с лепене на етикети на политическите си опоненти, а с програма, стратегия, която да изведе страната от тези кризи, но най-вече и от обедняването. Основният инструмент са инвестиции. Инвестиции, инвестиции. Не популизъм. Разум, инвестиции. Разум и отговорност, инвестиции. Разум, отговорност и диалог, инвестиции. Впрочем, имали сме такъв период в България последните 30 години. Вие също си спомнете 2001 година, след приватизацията имаше крах на икономиката в страната, имаше огромна инфлация. Тогава Движението за права и свободи дойде на власт, участвахме в властта. Два мандата последователно. Помните и 2009 година. Надявам се. Аз ще ви кажа само няколко общи национални факти за този период. 2001 година, като идвахме на власт, като дойдохме на власт, дългът на страната беше над 17 милиарда и половина. В края на 2008 година, т.е. 2009, като излизахме от изпълнителната власт, дългът на страната беше само милиард. Инвестициите в България бяха достигнали до професора. Този месец всичко е 13 до 13 милиарда лева на година. Сега в момента можем да проверим колко са инвестициите, можем да проверим и последните 12 години и след 2009 година. Какви са били инвестициите, като в момента можем да кажем, че дългът на страната е над 40 милиарда. Ние 8 години бяхме на власт, лесно се смята, около 16 милиарда дълг сме върнали, средно по 2 милиарда дълг на година. Пак повтарям думичката инвестиция. След това, в края на 2020 година, дългът на страната беше над 21 милиарда и половина. 10 години еднолично управление на Борисов, нов дълг натрупан 20 милиарда, средно по 2 милиарда дълг на година. И сега има едни умни, красиви, дето се самонаричат. Самонаричат се и промяна. Това, което са като параметри в момента заложени, това са по 15 милиарда дълг. За това.
Ние знаем как. Има ли амбиции? Те са казали, има как. Гледам чат, платим, засичам някои плакати. Да, има как. Но те доказаха, че не знаят как. А ние сме доказали, че знаем и можем. Благодаря. Благодаря. В национален мащаб, като говорим за инвестиции и развитие на икономиката, ние в нашата кампания се опитваме да направим така, че да обърнем внимание и на политиците, и на обществото, че културно-историческото ни наследство може да послужи като основа и за икономически просперитет и ние трябва да го развиваме. Културно-историческото ни наследство в неговата цялост и пълнота е огромно богатство. Ние в национален мащаб трябва да се използваме всички ресурси. Най-вече обаче и културно-историческото ни наследство. Не случайно сме тук. Ако сте забелязали още от Видин, като сме тръгнали, ние в цялата ни предизборна кампания се опитваме да бъдем там, където имаме археологически разкопки, в сферата на културата и материалното и нематериалното културно наследство. Също. Навсякъде сме били и в археологически обекти, и на културни мероприятия, и така нататък. Ние се опитваме да покажем това на практика с нашето присъствие, дори и в предизборната кампания, а и не само. Благодаря.